за бизнеса с частни линейки. Разговаряме в следващите минути с Иван Димитров от Федерацията Български пациентски форум. Здравейте, добро утро! Здравейте! На фона на критичния недостиг на екипи на центровете за спешна медицинска помощ и чакането с часове, много хора всъщност се обърнаха към частните линейки. Нека да обясним какво представляват те и имат ли право частните линейки да извършват спешна помощ. В какви случаи можем да ги търсим и съответно те да се отзовават? Ами, за съжаление, като всичко в тази държава, през последните години държавата абдикира. Истината е, че държавата абдикира. Бързата помощ не стана толкова бърза. Напротив, имаме достатъчно много случаи и вие като медик сте ги отразявали, че пациенти не стигат, линейки не стигат до тях и оттам нататък вече, за съжаление, някой се раздържа живота си. Така че през времето е нормално и се появява новия бизнес, който всъщност са частните линейки. Проблема естествено е защото това, че има частни линейки и частни линейки. Както има таксита и таксита. Нали, така наречените копърки, така наречените незаконни и линейки и таксита. Така че нищо ново под слънцето, за съжаление обаче това така обърква хората. Каквото и да си говориме, хората не знаят защо може, защо не може, кога могат да се възползват от линейка, но истината е, че 112, за съжаление, не може да обезпечи населението на нашата държава и така се появиха и частните линейки. Пак ви връщам към въпроса, имат ли право частните линейки да извършват спешна помощ? Едно много важно уточнение, което да направим с вас. Не, частните линейки по закон не могат да извършват. Спешната помощ е приоритет и изцяло на 112, т.е. на българското здравеопазване. Така че това е категоричният отговор по законодателството ни. Частните линейки не могат да извършват спешна помощ. Как да се ориентираме тогава за една частна линейка, която работи, която не работи в сивия сектор? Как да разпознаем така наречените копърки? Вие вече казахте, че има частни линейки, както сред такситата има копърки, така и сред тях има такива. Кои са сигналите, за кое да обръщаме внимание? Един от тях е, може би, че трябва да се ориентираме за спешна помощ. Има ли такъв някакъв надпис на колата? Това е нещо, което трябва да говори много на всеки един от българските граждани. Когато видиш спешна помощ на линейка, която не е на бърза помощ, това вече трябва да е, да се казва, първия сигнал за това, че нещо не е наред. Единствено право има на линейките в Република България, тези, които са към бърза помощ, на тях може да пише спешна помощ. На всичко останало може да пише линейка, но не може да пише спешна помощ. Ако някъде на частна линейка се види такъв надпис, това категорично е така наречената по-нашенски копък. Това е много важно. Има ли в тези линейки лекари, задължително с екипа? Ето това е много сериозния въпрос, че когато кажеш една линейка, каквото и да си говорим, не вика линейка, защото иска да ходи на кафе. Иска да вика линейка, когато има нужда наистина от спешна помощ и когато не знаеш в целия хаос на здравеопазването ни към кого да се обърнеш, викаш една линейка, в която се оказва, че линейката има един шофьор, който изпълнява всички длъжности. Изпълнява и шофьор, и парамедик, и лекар, което всъщност е тотално подвеждане на нещата. И ако не дай си Боже ти потрябва в този момент спешността, наистина живото застрашаващо състояние, тогава всъщност разбираш, че си попадна много сериозно на фалшива линейка, защото няма кой да ти помогне и това е не само незаконно, това би трябвало да се самосезират всички компетентни органи в тази държава, да не се случва. За съжаление, това може, се случва. Да. Аз да питам, ако стана жертва на такъв тип измама, към кого мога да се обърна и как мога да докажа, че въпросният шофьор на линейка копърка се прави на лекар? Кой носи отговорност за един такъв случай? Ето това е проблема, че не знаем към кого да се обърнете по простата причина, че копърката няма, лъжливия екип няма да ви издаде
няма да ви заде бележка, няма да ви заде фактура, няма да ви заде нищо, по което вие може да идентифицирате този субект. Може да го да единствено, но в ситуацията, което ще не сте знае дали е възможно. Направите, но да снимате линейката, след това да се подаде жалба към компетентните органи, включително и към правораздавателната система, Министерството на здравеопазване и така нататък. Но пак казвам, тук това не се случва за първи път. Има много сигнали, които са подавани. Наистина няма политическа воля този проблем да бъде решен. Да си представим, че стане един смъртен случай с една такава линейка. Ами ние имаме различни сигнали, включително и подобни такъв сигнал, в който линейка през годините, в който линейка остава един труп пред болницата, става и си заминава. В смисъл, закарала го човека до там, не е могъл да му помогне, остави го и стръгва. И до там нещата спират. В смисъл, не може да продължиш. Нали, сега, друг е въпросът, че болнично заведение би трябвало да има камери, би трябвало да даде записите, да сигнализира, пак казвам, компетентните органи. Проблема е, че в цяла този хаос, за съжаление, има и много болници, които са, така да го кажем, свързани с подобни субекти. Разполагаме ли с информация колко такива фалшиви линейки има у нас? В България, както със всичко, няма на 100% точност за всичко, както се казва, но сега, каквото и да си говорим, само за района на София, някъде по наши данни са около 60 до 70 линейки, което, пак казвам, не е на 100% сигурно. Може да са много повече, но представете си го само за София, що ме така, какво означава цяло? Имат ли ценоразписи тези услуги и как се определя цената? Не, въобще това е нещо, което пак казвам. Когато нещо е незаконно, няма как да ви дадат ценоразпис. Имали сме сигнали, на мене ми се е случило през годините да търся линейки, са ми казвали от една болница точка А в София до точка Б в София. Първо не мога да извикам 112, защото 112 винаги са много претоварени. После като се обадя на такава, да им дават някакви между 500 и 1000 лева за превоз. В смисъл, неща, които са безумни. А колко така, трябва да струва една такава услуга? Казвате между 500 и 1000 лева. Каква е реалната цена на такава услуга? Каквото и да си говорим, екип, линейка без екип не може да струва поне така, както е в нормалните цивилизовани държави, не може да струва повече от 50 лева. Когато обаче извикаш линейка, която е оборудвана така, че наистина е с пълен екип вътре и така нататък, нещата са по-различни, но една обикновена линейка за превоз, пак казвам само за един шофьор, нищо, че той се представя и за лекар, не би трябвало да струва повече от 50 лева. Да поискам от този шофьор, примерно, да се легитимира, да ми покаже някаква карта, да ми покаже, че наистина е такъв. Вие може да искате много неща. Само че пак казвам, когато викате линейката, в този момент вие сте притеснени за здравето на себе си или на своя близък. И тогава нещата са малко по-различни. Ако вие като журналист решите, че може да направите подобен материал, може да се представите за такъв пациент и да продължите и да направите своето разследване. Но наистина, каквото да си говорим, аз пак казвам, съм изпал в такава ситуация, в която наистина пак съм здравомислящ човек и искам да разбера кой е на среща, когато иде да ме взима, но голяма част от хората просто в паника да си отстраха от това, че са чакали до последно линейката, която би трябвало наистина дойде да ги вземе, са прибегнали до това да извикат друга линейка, която всъщност е може би пратена от дадената конкретна болница и тя няма нищо общо с здравата медицинска практика. Да, дали въпрос на здрав разум или на притеснение, все пак всеки спада в различна ситуация. Важното е, че осветляваме темата, за да се знае какви проблеми могат да възникнат в една такава кризисна ситуация за всеки. Добре, има ли все пак, на кои частни линейки все пак можем да се доверим? Ами, вижте, през годините ние като организация ни се е налагало да, на смисъл, пациенти са обаждали, чудили сме се къде, как през годините, нали, да, към кого да опътим, естествено, ако не можеш да стигнеш до 112. И през последните години работиме добре, защото сме го проверили чисто като работа, като класа, като база и така нататък, към така наречената линейки ЕНА, с които, пак казвам, нали, пациенти са били превозвани и са били доволни. Така че много е лесно вече в наше време
макар че наистина трябва да бъдат разграничени едните добрите и лошите практики, трябва да бъдат разграничени, но в интернет може да се влезе, да се потърси линейките ЕНА, които са, пак казвам, те са достатъчно видимо разпознаваеми, т.е. бихте видяли една линейка, която е на тях и една линейка, която е копърка, за да прецените, че наистина нещата са коренно различни. Много благодаря за включването. Ще следим и тази тема. Иван Димитров от Федерация Български пациентски форум за бизнеса с частни линейки и как да разпознаваме тези линейки, на които можем да се доверим от линейките копърки.